Dobroden, slava na Boga. Много се радвам, че сме заедно тази събота да се поклоним на нашия Бог и да му благодарим за всичко, което дава в нашия живот и да се поучим от Неговото Слово. Ще продължим нашите размишления. Ние разглеждаме посланието на апостол Павел към евреите и ще прочета вече 9 глава от 23 стих до края. И тъй необходимо беше образите на небесните неща да се очистят с тия жертви, а самите небесни са жертви по-добри от тях. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса, да се яви вече пред Божите лице за нас. И не за да принася себе си много пъти, както и първосвещениците влизат в светилището всяка година с чужда кръв. Иначе той трябваше да страда много пъти от създанието на света. Но на дело, в края на вековете, се яви еднъж завинаги за греха, чрез пожертването на себе си. И тъй, като е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, така и Христос, като биде пренесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който ни подаряваш, че благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, че благи разкривани Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършиме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе слава и царува до вечния векове. И ти се молим, Отче благи, в Неговото име, ти да излезеш изобилно твоята благодат върху всеки един от нас. Да ни откриваш истината за Господ Исус Христос, да ни ръководи с Духът си и всичко това, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Оставяме всичко в Твоите ръце, Отче благи, молим заради Господ Исус Христос и Твоята милост да бъде върху всички ни за прослава на Господ Исус Христос. Амин. Седнете. Апостол Павел продължава да дава обяснение за онова служение, което е извършил първосвещеникът в скинията и Божия дом, и онова служение, и онова, което Христос извършил за всичките човеци. Имаше, казва апостолът, земно светилище.
Това беше скинята на времето, след това храмът, който беше построен, но то беше светилище тук на земята. И в това светилище главното служение беше на първосвещеникът. Той беше този, който се застъпваше за нуждите на людите, застъпваше за техните прегрешения и принасяше техните жертви за прощаване на греховете, защото ако людите, които съгрешаваха, не принасяха жертви чрез свещеника, законът беше да бъдат убити. А жертвата беше за умилостивяване. И Христос и Бог казваше на свещеника, и като направи това, ще му се прости. Но ако не направи, няма да му се прости. И това казва апостолът, беше това земно светилище. И в това земно светилище всяка година първосвещеникът принася жертва за целият народ, за всички израеляни, независимо малко, малки или големи. От първосвещеникът той принася жертва за самия себе си и след това принася жертва за останалите от народа. И тази жертва за останалите от народа, и т.е. за всички израелени, се правеше всяка година. За да се отстрани грехът. И тук вече, като припомня това нещо, апостолът преминава. А нашият първосвещеник, Христос, и той влезе в светилището. Но това светилище не беше на земята. Това беше светилището на небесата. И точно това излага преди няколко стихове апостолът, че Христос влезе в небесното светилище. Но той влезе там веднъж завинаги. И принесе единствена жертва. Жертва, която беше за всички човеци. И каква беше целта на тази жертва? За да отстрани грехът. За да се премахне грехът. Грехът на целия свят. Грехът на всеки един човек. Моят грях и твоят грях. За този грях Христос принесе себе си веднъж за винаги. Не периодически да се принася жертва, както човеците свещеници тук на земята, но на небесата веднъж за винаги Христос принесе себе си за жертва за грях, за да отстрани грехът. И така, ние сме във времето, когато Христовата жертва е приета от Светия Бог и е отстранила грехът от всеки един, който повярва, че това, което Христос е извършил на Голготският кръст, е за него. Ако не повярваш това, грехът си остава. Трябва да приемем с вяра, че жертвата на Господ Исус Христос на Голготският кръст е за мен и за теб лично. Някой път си мисля, какво би станало, ако бях само аз, той е грешник тук. Ами Христос ще даде и за мен. Защо той ме обича. Именно така трябва да вярваме. Че ако няма други човеци и си само ти на тази грешна земя, Христос е дошъл за тебе.
и да изкупил чрез своето принасене себе си в жертва и тази прилята кръв на Голготския кръст. И след това апостолът извежда следствието от всичко това. Защото е определено на човеците веднъж да умрат. Христос веднъж умря за нас. Нема много пъти. Отнъж само. Не много пъти. Веднъж и сега казва, за човеците е определено веднъж да умрат. Не много пъти. И тук е това е отговорът, който Словото дава на всички тези лъжи учители, че човеците много пъти си умрат, много пъти ще се прераждат. Не много кратко. Веднъж да умрат. Не повече. Това е законът. Кой определя законът? Нито една религия не казва, че някой там е определил законът. Но в християнството се казва, че има законодател. Искам да запомните това. Яков 4 глава 12 стих. Един е законодателят. Няма друг. И той законодател е определил, човеците веднъж ще умрат. Защото са престъпили закона. Не повече. Веднъж ще умре. Веднъж се умира. Нема много пъти. Преди години се връщахме от събор, бяхме в Сливен и се връщахме с влака, който идва от Бургас. И там в купето заварихме един друг пътник и от дума на дума се разбра, че той път поддържал Дънов от Белото братство. И засегнахме и за кога проблема за прераждането, защото те вярват в прераждане. И аз му казах, и 1000 пъти да се природиш, Христос казва, роденото от плътта е плът. Няма да станеш друг. Пак ще се раждаш човек. Не може да станеш друг. Но проблемът е там, че тази лъжлива вяра поддържа модерното сега използване на тази дума карма, законът за възмездието. Трябва да си платиш за грехът. И прераждането има това. Ти се прадаш и си плащаш за грехът, ама сега плащам за минали греховете на минали живот, ама сега се дърпам други грехове и постоянно пак ще се прадам да плащам греховете, които съм си направил и аз постоянно си правя грехове и постоянно си плащам и какво става? Ми нищо не става. Преди няколко години, тук в София беше залята с много лозунги Харе Кришна к Нирвана. Това е върховният бог на индусите, Кришна. И там, като приемеш Кришна, постоянно трябва да повтаряш мантрата Харе Кришна, Харе Кришна. Знаете ли колко пъти? 420 пъти на ден. И това трябва да продължаваш прераждане 8 400 000 пъти. Да се природиш и накрая изчезваш нищото. Защото това е нирвана. Нищо. Ти просто си изчезваш. И знаете това достигаш. Какво достигаш? Да се унищожиш. И каква е? Това е един порочен кръг, който завършва с нищо. И ето голямата разлика в това, което Христос ни предлага. Той понесе грехът на всички и ни предлага освобождаване от грехът чрез вяра, че е пролял кръвта си за нас. И се освобождава от всичко, което носи грехът. Освобождава се от всичко, което носи грехът. Защото грехът дава последствия. Няма отърваване от последствията на греха. Ще си ги понесем. И това, което ние не можем да понесем, защото не можем да извършим нещо, което да бъде свято, да бъде прието от Бога, Бог го извършва.
И той е законодателят. Та казва, душа, която съгреши, ще умре. Но който повярва в Христос, се освобождава от законът на смъртта и преминава във вечния живот. И така законодателят е Бог. И той казва, определено е, веднъж на човеците да умрат. А след това идва какво? Съд. Нищо друго. Има смърт и след смъртта идва съд. Но ние сме освободени от съдът. Е, това е следствието от вярата в Господ Исус Христос. Той казва, който вярва в мене, не отива на съд. Не отива на съд. Защо? Ми няма за какво да ни съдят. Зато грехът е отнет, той не съществува, той го няма. Казва, умре веднъж, за да премахне грехът. Той го няма вече в мен. И за какво да отивах на съд? Вярно е, Словото казва, че всички ще живим на съд. Но ние се явяваме на съд заедно с Христос. Той е нашия застъпник пред Бог Отец и той казва, този човек приял мен за свой спасител. Той не отива на съд. Но ще си получим наградите. Това е Христовото съдилище, което е по-различно от големият бял престол. Големият бял престол ти се явяваш като Божий свидетел пред невярващите. А пред Христовото съдилище се явяваш, за да си получиш онова, което си вършил като Божий син, като Божия дъщеря. Дали си следвал неговите заповеди и си ги изпълнява, си какво правил? Спомните ли си причата за овците и козите? Какво казва Христос? Гладен бях, нахранихте, гол бях, обрекохте, стана и бях, прибрахте. Болен бях, посетихте, в тъмница бях, споходихте ме. А те какво са? Кога станало това? И ето онова, което Бог зачита. Това, което правите на най-малките, на мене го правите. Така че тези добродетели, които Божия Дух възпрождежда в нас, като е очистил сърцето ни, да има любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, крот, себеобуздание. Да споделяме нашите блага с нуждите на другите, да се грижим за техните нужди, да ги спохождаме, когато се болни, да разнасиме благата. Това е, което Господ зачита за това, че си получим награда. Но ако не сме го правили, ще бъдем ощетени. Как казва апостолът, изтръгнат като влагня от, главня от огън. Обгорено си. Нищо няма, но останало нещо. Защо? Грехът е отнет, ама не си вършил нищо за Бога. А е имало възможност да бъде. Защото много от людите пита, кога Господи беше гладен, кога беше болал. Тези, които бяха между вас, те са мои брати, а на тях не им помагали. Така че законодателят е Бог. Той е определил. Веднъж ще умрем заради греха, който ние сме наследили. Нашето естество е грешно. Това наследяваме. Именно това е, което много християни не могат да разберат. И отържествяват, че човеците са грешни, понеже имат сексуални общения. Няма такова нищо. Бракът е благословен от Бога. Зачетето Божие благословение. Не раждането се смята за неблагословение. Бог ги благослови да се размножават. И сега, каква е същността? Тук някой Давид казва в Псалома, в грях не е жатна зачна майка. Зачетето не е грях. Въпросът е там.
да употребим тази биологически термин, гаметите, съставките, които участват в зачетото, са грешни. Не самото зачете, а материалът, както каза нашия президент, материалът е грешен. Защото това, което наследяваме, грешно естество, то е грешно. А самото зачете, това е Божия дух, който действа. То не е грешно, но материалът е грешен. Именно това, което получавам аз, това, което получавате ви, това, което ние даваме. Имаме грешното естество. Трябва да се очисти чрез смъртта. Затова умираме. Това е Божия закон. Трябва да умрем. Това грешно нещо трябва да изчезне в тази грешна земя, защото тя е грешна. Поради нашия грех. Целият всемир е под грехът, защото ние сме създадени да го управляваме, а вместо да го управляваме, го продадохме на грехът, с грехът на Сатана. И той владее човеците чрез грехът. И сега Христос дойде да възстанови всичко това, което ние сме разрушили. Име това, което той ни спаси на Голгофския кръст, понесе наказанието за всеки един, за да ни стръгне от грехът, да възстанови онова, което ние продадохме. И сега какво казва? Работи и придобива за царството си. Ние сме повярвали в Христос, приели сме го за нас спасител, той е царът. И ние му помагаме чрез нашия живот, чрез нашата обхода, той да си извърши работата, да придобива граждани за твоето царство. Това е нашето задължение. И неговия закон има основни няколко. Законът е свят. Законът е свят. Всяко нарушение на законът носи последствия. Законът е свят. Но законът е справедлив. Бог е справедлив. Свят, справедлив, съвършен. Законът е съвършен, но законът е и духовен. За да изпълняваме духовен законът, трябва да станем духовен. Това е проблемът на хората. Това е това, което люди се заблуждават, ще изпълни вика законът. Ако не си станал духовен, не можеш да изпълняваш законът. Така казва Словото. Един, който беше духовен, го изпълни. Дошъл съм да изпълня закона. Това е Христос. Той го изпълни за мен, той го изпълни за теб. Законът е духовен. За да отмени грехът, да станем и ние духовни. Кога? Когато изявим вярата в Господ Исус Христос, че е умрял на Голгофския кръст, тогава ни очиства от грехът. Така казва Словото. Апостол Петър на съборът на апостолите, първата църква в Ерусалим, 15 глава Дела на апостолите, там 8 и 9 стих казва: Бог не направи разлика между нас, юдеите, и тези езичници, които не са под законът. Не направи разлика. Даде, както на нас, така и на тях, Святия Дух. Защо? Като очисти сърцата им чрез вяра. И като очисти сърцата ни чрез вяра, Святия Дух започва да изгражда новото създание. И това ново създание обича законът, защото той вече е вътре. И само си духовен, и законът е духовен, и тогава се изпълнява онова, което Христос казва: драго ми е, Боже, да изпълнявам законът. Драго ми е да върши волята. И Христос свидетелствува на своите съвремени фарисеи там: аз върша всичко онова, което му е угодно. Защо? Ами той е вътре в него. И тогава законът не ти тежи. Ама Бог казва: ама теб те е драго да го върши. Не ти казва: ама трябва да го върши, защото Бог казва. Значи не го вършиш това. Щом го вършиш, понеже Бог казва, то не е вътре в теб. Вътре в теб е,
че ти се радваш, че вършиш това нещо. Дали го каза, дали не го каза, ама ти се радваш, че го вършиш. И затова законодателят е Бог. И той каза, човеците веднъж обрат за грехът, който са понесли и в който ние сме наследили. Но след това настава съд. За да не отидем на съдът, Христос понесе греховете ни. И ние трябва да повярваме, че грехът ни е понесен от Христос. Той умря за моят грех и за твоят грех. Но ние няма да умираме. Той го казва Христос, който е жив и вярва в мен, няма да умре. Духът продължава своя живот, моят дух, моята душа. Това е човешкият дух, така се казва Божието. Бог вдъхна от себе си в човек. Той даде този човешки дух на мен, на теб. Този дух не умира никога, защото е от Бога. Той е вече. Бог жадува, Бог ревнува за него. Бог иска да не го остави. Бог иска да си прибере всичко онова, което е дал. Той е създал човеците за себе си, иска да бъдат за него. Но не създал със свободна воля. Да се радваме, че вършим Божията воля. И Бог се радва, когато я вършим. Искате, какво казва Христос? На небето става радост. Когато един човек се покая, когато почва да върши Божията воля, започва тържество. Това, което Бог иска от нас, но за това не е създал. Това е човекът. И Христос жертва за себе си, за този човек и казва апостолът и ти пожертва себе си веднъж за винаги, за да се премахне грехът, за да се очисти, да можем да вършим Божия закон. И Христос ще дойде втори път. Това е у Неговото обещание. Ще дойде и ще ви взема. И какво ще прави? Където съм аз, там ще и вие. Той ни е приготвил място. Но ще дойде вече не да има работа с грехът, защото той се е справил с грехът. Но ще дойде какво? За спасените. Уния, които го очакват. Очаквате ли идването на Христос? Готови ли сме? Да. Това е проблема. Трябва да сме готови. Много християни някой път. Викам, Христос ще дойде. Казва, че Христос ще дойде. Той викам, не е проблем за мен. Христос не е неговото второ, да не е проблем за нас. Ние го очакваме да дойде. Проблем е за тези, които не вярват. Защото трябва да говоря за грехът. А ние сме освободени от всичко това. И това е благодарение жертвата на Господ Исус Христос. Ще дойде втори път, без да има работа с грехът. Защото той се изправя с греха. Но да, за тези, за спасението на тези, които го очакват. И Христос много от своите причи и своето говорене винаги говореше за неговото второ дване, как ще дойде неочаквано и как очаква всички тези, които са негови, да бъдат будни, да са готови да го срещат. Затова ме Христос ще даде. Това чакаме ние. Това чакаме ние. Христос ще дойде. Ама утре викаме, което да дойде. Христос казва, дали ние една песен има дъл ден, дали нощем или песен, не знаем когато. Но когато да дойде, ще дойде. Но за едни ще бъде през деня, за други през нощта. Вижте, словото множе е много точно. Христос казва, двама ще бъдат на нивото, значи ще работа. А след какво казва, а двама ще бъдат на него, значи ще спят. Половината от земя, людите на
Земята ще спят, па другите половина ще работят, но Христос ще... Дали си в леглото, дали си на нивата, той ще дойде и трябва да си готов. И това е по Божия закон. Той е законодател, казва, веднъж е определено на човеци да умрат. Втори път на съд се явява всички. И Христос дойде да сме готови да съдат. Защото, като сме готови за съдът, греховете ни са простени и греховете и грех. Няма искове към нас. Не може да искат нищо. Няма какво да искат. Това, което апостол Павел говори на Римите. Грехът няма иска към нас. Няма. Преди години, ако спомнете, ако следите пресата, разбира се, или предаванията за новините, там убиха един, как го така, той се занимава с контрабанда, друго. Докторът беше към Лотерес там и понеже едновременно се водиха няколко съдебни дела срещу него, един от журналистите пита прокурорът и сякака какво ще стане с делата. Ами той казва, прекратява се. Няма кого да съдим, той умрял. Шеста глава посланието на апостол към Римните, той точно твърза. Грехът вече не му искам. Ние сме умрели за грехът чрез Христос. И срещу умрял няма какво да искаш. Защото той е умрял, няма го. Ние сме мъртви към греха. Няма. Грях няма, защото Христос го понес. Той плати. Това е Божия закон. И това е, което ни предлага Христос. Принеси себе си веднъж за грехът на целия свят. И излече от тинята грехът, въведени в своето царство и сега очаква от нас какво? Две неща. Да свидетелстваме за това, което е направил за нас и да кажем на другите, което е направил за тях. А това ще бъде чрез нашия живот. Как да си свидетелстваме? Може ли да се отървете от сянката си, като говорите на мене? Не може. Защо? Тя си винаги с вас. Това е свидетелството за Христос. Това е с нас винаги. Защо? Защото не сме като другите. Не правим това, не правим това, не отиваме там, не отиваме там. И дечите, ама защо не отиваш? И мето как ще благовесем? Какво да казвам? Ами ще казвам, защо не отиваш? Защото Христос казва, че това е грех. Не ти казваш. Бог казва, че това е грех. Не обикнем, но това е грех. Аз не определям грехът. Бог го определя. Това е законодателят. Ние си свидетелстваме онова, което Бог не казал в Словото. И това е нашето свидетелство. Какво Бог казва за всяко нещо? Това е нашето свидетелство. Не какво аз казвам, не какво Пантарей казва, а какво Бог казва. Това е свидетелство. И това е какво казва Христос. Аз съм умрял за човечеството. Това го казва Христос. Вешкият син дойде не да му служат, а да послужи и даде живота си откуп за мнозина. Ние това свидетелстваме, не друго. Преди години един младеж от църквата в Пазарджик беше записал да следва Академия Логос за проповедник. После това се отказа, нещо му се видяло трудно. И се срещнем, викам, какво стана? Вика, отказахте. Викам, нещо, което трудно ми се вижда. Викам, виж какво? Винаги може да свидетелствуваш за Исус. Винаги. И то е много малко. Най-малко. В какво вярваш? Вярвам, че Исус Христос е Божий Син. Умрял за моите грехове и за твоите грехове. Това е положение. Нищо друго. Другото не го казвай, то не влияе вече. Другото е работа на святия.
И след няколко месеца е срещна, вика, нашите вика, върши работа. Върши работа. Защо? Защото е Божие Слово. А Божието Слово действа в духът на човекът. Затова Христос иска да сме му свидетели. Не се оправдат, аз не съм проповедник. Христос не ще проповедници. Той иска свидетели. Това казва и на апостол. Вие сте ми казва свидетели. Не да проповядваме, да свидетелстваме за Исус. Какво ще свидетелство? Първо, какво е направил за мен? И тогава ще му кажеш, че това може да направи и на теб. Но ако на теб не е направил нищо, какво ще свидетелстваш? Нищо. И така, Христос умря за греховете ни и понесе греховете на всички, веднъж за винаги умре. Втори път няма да има работа с грехът. Той ще дойде, ние ще го посрещим с радост. Ще дойде за да ни спаси вече окончателно, да ни живеем в тази грешна земя, защото всичко ще бъде променено. Всичко. Основно. Защото това е, ще бъде така начин, според мен, третото сътворяване, което Бог ще върши. Обновява всичко. Първото сътворение загина поради грешните човеци чрез потопа. След потопа е второто и онова, което людите съдят така за земята, за всичко, това е резултат от потопа, не първото, което Бог е създал. Първото, казва апостол Петър, беше загинал, потопен, унищожен чрез водата. А сега ще трябва да бъде очистен от грехът. А очистенето на грехът става чрез огън. Всичко ще изгори грешно и наново ще бъде създадено. Това е, което Христос казва, че ще стане, когато дойде. И затова казва, веднъж ще умрем, но втори път ще дойде за нашето спасение. Да се освободим от всички следствия на грехът. Бог да ни благослови. Амин. Още небесен, благодарим ти за словото, което ти ни дава, да се получаваме от него. Молим, че благи, разкрива ни словото ти, че святи си дух, а онова, което разбираме от твоето слово, да го вършим в нашия живот. Да моли в името на Христа. Амин. Сине. Има много бележки. Понеже е последна събота. Моля? Понеже е последна събота. Можеш ли само на кратичко? Може. Въпроси, ако имате, задавайте. Говорих, това беше проповедта върху закона. Да. Обаче преди закона има завет, закон, заповед. Просто по няколко думи за тия връзката между тия три понятия. Има разлика, вярно. Сега има богословието, наречено прогресивно откровение. Бог открива на човеците по-малко и като усвоят нещо, откривим им друго. Има един мислител в щатите, Уилям Джеймс. Той каза, Бог открива на човеците своята воля постепенно като по една чайна лъжичка. И когато го усвоят човеците, дава им още. И като го усвоят, дава им още. И така, Бог започва с завет да си още с Адам. Онова, което Бог казва на Адам, това е именно завет. Казва, това можеш да правиш, това не можеш да правиш. Бог определя какво може човек да прави и какво не може. Това определение обаче не е налагане, а предпазване на човека. Бог казва какво е полезно и какво не е полезно да правиш. И определя какви са последствията
от това нещо, което той е определил. Можеш да правиш това. А дървото на живота не беше забранено на Адам. Дървото за познаване, доброто и злото беше забранено. Това е заветът. Показва, това няма да го прави. Защо? Ще умреш. Но пророк Осия казва, те като Адам нарушиха завета. Законът е тези постановления, които Бог казва. И са, те са известни в правото декалогата, десетте заповеди. Това е законът. Законът Господин. Това са стриктно определени неща, които човекът трябва да прави и които не трябва да прави. И след всяко нещо следва последствията от това. Дали правиш или не правиш. Защо казвам, че са превантивни мерки? Бог определя какво не е полезно за теб, кое ще бъде вредно за теб. Затова го забранява. Как да ви го обясням? Вие всички сте запознати с машини, ние сме сега век на машините, масни апарати. Във всеки един апарат и всеки един уред, който купите, има вътре едно наставление. Как да се свързва, какво да се прави, как да се използва. Някой го казва, това е като кръщелно свидетелство. Но конструкторът, който е направил този апарат, ни дава наставление, режим на работа, масло, с което да се смазват частите, енергия, с което да се захранва мотора. Това са наставления и трябва да ги спазваме. Ако не ги спазваме, уреждаме. Това е положението. Не спазваш и наставленията, които са дадени от този, който е построил апарата, ти го увреждаш. Какво? Може да усилим повече производство да даваме, както на времето ни правихме. Но почва да става дефект. Много брак. Еми от това, защото сме превишили наставленията. После, вие едното масло и другото масло, какво ще му правите? Дай, че го смазва. Ама частите се износват по-бързо. Може да е масло, ама частите се износват, защото не е онова, което конструкторът е казал. И после може да сменим захранването и ще изгори мотора. Кой е виновен? Конструктор или не? Този, който използва мотора. Бог ни е създал и казва, това е полезно, това може да правиш. Но това, ако не правиш, ще се увредиш. Не го прави. Кой е виновен? Че човекът се греша. Ами той си виновен. Не изпълнява това, което Бог му е заръчал. И така, човеците се размножиха, трябва да има, да се урегулира тяхното отношение. Ето го законът. Бог даде закон да уреди отношението на човек един с друг. Даде законът. И определи какво трябва да спазваш и какво не трябва да спазваш в своя живот. Това е законът. Законът е добър. Много Бог казва око за око, зъб за зъб. Еми, ако не беше така, не щехме да убием човека за едно око. Защо? Ми той ме увреди, аз му обмощавам. Бог казва, повече не можеш от това, което си увреден, да увредиш други. Това е законът. Но понеже ние се ловим за буквата на закон, а не за духът, и тогава смятаме, че Божия закон не е прав. Защо? Защото казах, законът е духовен. Трябва да търсим духът, който Бог е вложил в своя закон. И затова едно от презумците на правото е, че наказанията трябва да се дават какво? Буквата и духа на закона.
не само буквата, не само и дух, а буквата е дух. Буквата определя какво е наказанието. Духът преценява колко трябва да, какво трябва да бъде обаче това наказание. И така, заветът е онова, което Бог ни е извършил и извършил за нас и очаква от нас ние да го вършим съгласно Неговата воля. Ние сме в Божия завет, защото Той ни е привел. Ние сме в Новия завет. Това е Бог влиза в завет с нас, ама Той влиза не ние. Той умира, не ние умираме. Затова Христос казва, това е съветът. Съветът е онова, което Бог върши за човекът. Това е Божия завет. Това е в Стария завет. Бог казва всичко на Израил, какво е извършил за тях. Дава им земя, казва, че ще ги защитавам, но от тях иска да бъдат верни. Това е, което и в Новия завет. Бог извършил всичко чрез Христос за нас, но от нас иска да му вярваме. Нищо друго не иска. Да му вярваме, че онова, което Той извършил е за нас и да изпълнява онова, което Той ни казва за наше добро. И това е разликата. За хората обаче постановява, че си носиш последствията. Щом го нарушиш, няма отърваване от закона. Затова и ние умираме. Няма отърваване. Законът е свят. Справедлив, съвършен, духовен. Това е Божия закон. И човекът нарушава всички тия съставки на неговия закон. Ние не сме святи, не сме съвършени, не обичаме живите, нарушаваме всичко. И ето Божия завет сега. Христос понася всичко заради нас. И ни каза, заповядай, вземи го. А им казвам, не ни трябва. И кой е виновен? Той, кой казва, не ми трябва. И затова словно казва, Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодата. Бог да ни бъде. Да смиряваме себе си. И затова апостол Яко казва, смирете се под Божията ръка. Смирете се. Бог е всемогъщият Бог и извършил много неща, които са полезни за нас, ние ги предлага. Друг въпрос има ли? Други въпроси има ли? Добре. Така, ще прочита тук бележките, които са поставени, да се застъпваме за нуждите на светиите. И след това, ако има някой да благодари на Бога, и тогава се молим. Да се помолим за дъщеря ми и Йонка. Има силни болки, възпален седалищен нерв. И за земят ми ангел иска да откаже цигарите. Сестра Русия, амин. Бог да помоля на този младеж ангел. Брати и сестри, моля ви да се помолим за сестра Здравка, за здравето ви и Бог да й дава сили да помага на дъщеря си Яна, Бог да й изцели напълно Яна, да й подари съвършено здраве, благословен живот на духа, душа и тяло, да бъде пълноценна майка за децата си. Амин. Бог да благослови този. Брати и сестри, моля ви да се помолим за синовете ни, Димитър и Иван, и за техните семейства, и за децата на починалия ми син Радослав, Марина и Пламен, за здраве, успехи, победи и силна вяра. Амин. Благодаря. Сестра Мери. Бог да благослови този дом. Моля ви, брати и сестри,
да се помолим за мен. Бог да изцели очите ми и щитовидната ми жлеза по Неговата милост и благост. Бог да прослави името си чрез мен. Амин. Благодаря, сестра Мери. Бог да е съвършено здраве на сестра. За изцеление учителя на Тони Динкова само 20% вида. Бог да благослови. Покаже милост. Да се помолим за Емил. Бог да го освободи от духа на Ти Христа и да изпълни сърцето му с вяра, мир, любов, сестра в Господ. На този Емил желая ли това нещо? Каза е се очи, помолите за него. Когато представяме нуждата на някого, трябва да му кажем, че ще представим тази нужда. Но той трябва да изяви желание. Ако той не иска, можем да се молим само Бог да помисли за неговото покаяние, но не за неговото изцеление. Апостол Яков пише, казва, болен ли е някой от вас? Не от света. Болен ли е някой от вас? Разбира се, от вярващи. За тях можем да се молим за изцеление. За всички други можем да се молим Бог да ги доведе до покаяние. Нищо друго. Бог да ги доведе до покаяние. След това нещата да се оправят. Ние сме задължени да се молим за целия свят, за всички. Бог да ги доведе до покаяние. Да познават истина. Но се молим за изцеление само на вярващи. Защото каква е ползата, че Бог ще изцели един невярващ, който ще се остане пак в неверие и ще се върши беззаконие. А Бог е довел до такова състояние да се осъзнае, а ние искаме да се осъзнае, искаме да бъде изцелен. Значи не е по Божията воля. Тук нещо някой път се молим и към Господ да спаси България от земетресение, от други наводнения и т.н. Ама Господ иска да спаси, ама може наводнението да свърши работа като наказание за грехът, за да се осъзнаем. Ама ние искаме да се осъзнаем, защото не искаме да имаме наказание. Така че, като предлагаме нещо за молитва, да се съобразяваме с това, което апостол Йоан каза, ако искаме нещо по неговата воля. Другото не се случи. Може да го искаме каквото искаме, но щом не е по неговата воля, няма да биде отгоре. А по неговата е воля, когато е под действието на Святия Дух. Духът е, който ни потиква да се молим. Ако Духът не ни потиква, няма смисъл да се молим. Що? Няма да бъде чута молитвата. Тя ще бъде само от вас, не от сърцето, защото сърцето се ръководи от Духът. Именно това картина представлява в своята книга Джон Бонян, Духовната война. Съветвам ви да се намерите, има и в България, и да се четете. Аз съм вечел няколко пъти и пак си почитам някои неща. Там Джон Банян представя с подобни имена ангели отношението Бог Отец е цар Шедай, Христос е Емануил, този, който води войската, разните вождове, вожд вяра, вожд надежда и други, те водят битката,
да се запази човешката душа. И да, една обсада на вреда душа от сатана, въждовете се събрали и трябва да се поднесе молитва на царя да изпрати помощ. И тогава Божия ръка казва, молитвата трябва да бъде подписана от Святия Дух. Той му дал върховния дятел на Святия Дух, върховния дятел на Святия Дух. Молитва не подписана от върховния дятел, не се разлежда от царята. Так пише Джон Банян. Молитва, която не е от Святия Дух, именно това има предвид апостол Павел, като обяснява на църквата в Рим. Не знаем как да се молим, но Духът, той ходатайства за нас. Ако молитвата не е под ходатайство на Святия Дух, казва, не се разрежда от царята. Така че имате предвид, като предлагате нещо, дали е от подтик на Святия Дух или е ваше желание. Понеже смятаме, че ще бъде добре. И често пъти ни смятаме нещо от Бога да ни даде, защото че ни бъде добре. Но Бог ни дава неща да бъдат за наше добро, а за Негова слава. Брати и сестри, нека се помолим за дъщеря ми Мария, за нейното здраве. Има проблеми с щитовидната жлеза. Гинекологични проблеми, безсъние, за успехи в работата, дъщеря ми Анисия, за проблеми с щитовидната жлеза и елокични проблеми, гняв. Успешна работа и за мене, майка им Стоянка, за проблеми с щитовидната жлеза. Холестерол, бъбречни заболявания, болки в краката и успех в работа. Да се помолим за пълно изцеление на Мариан, болен от грип, има често главоболие и алергия. Бог да му подари душите спасително покаяние. Амин. Да се помолим за Емил, Бог да го освободи от духа на Антихриста и да изпълни сърцето му със вяра, мир и любов. Кой да благослови. Сега. Когато водите някой болен, защо го придружавате да отиде при лекар? А не го оставите сам да си отиде. А когато водим при Бога за изцеление, не ги довеждаме при Него. Искам да размислите малко за това. Какво трябва да правим? Ми доведете ги тук. Той е болен, трябва да го изтрем. И аз съм придружител към болния. Значи при лекаря може да водим, да придружаваме този болен, а при Бога не можем да го придружим, да го ведем в Божия дом. А? Не знам. Брати и сестри, да се помолим за Захария. Бог да го благослови и през тази учебна година и неговата майка Светлана за съвършено здраве. Благодаря Бог да ви благослови. Подкрепете ме в молитва, брати и сестри,
на 5 октомври имам дело заради грешка на КАТ Бог и съдията. Слава на живия Бог, който е справедлив. Бог да прояви справедливост към тази лица. Тук е само Благие, болна от артроза. Бог да благослови тази душа. Виолета Ренета, Благовеста и Лазар за покаяние и освобождаване от цигарите. Някои сестра се застъпва и не се застъпваме. Бог да ги благослови, да им даде наистина покаяние, да се освободят от последствията на грехът. Огромна нужда за изцеление за Дамяна от Варна, за очите и за сина и Кристиян, за изцеление на сърцето, късогледство и младежки пътки, акне и за спасение на целия дом. Амин. Благодаря. Да се помолим за работа на Нелия и на Николай. Да се помолим за сестра Снежи, за изцеление, Бог да прослави името си. Брат Васко, болен от Паркинсон, благодаря ви. Бог да благослови тази нужда. Моля ви, брата и сестри, да се помолим за мен. Бог да изцери очите ми и изчитовидната жлеза. По неговата милост и благост, Бог да прослави името си чрез мен. Амин. Благодаря, сестра Мери. Брата и сестри, моля ви да се помолим за синовете Димитър и Иван и за техните семейства и за децата на починалия ми син Радослав, Марин и Пламен. За здраве и смех, сестра Мери. Брати и сестри, моля ви да се помолим за сестра Здравка, за здравето й, Бог да й дава сили и помага на дъщеря си Яна. Да изцели напълно Яна, да й подари съвършено здраве, живот и здрав дух, душата и тялото да бъде пълноценна майка за децата си. Амин. Сестра Мери. Да се помолиме дъщеря ми Йонка. Има силни болки, възпалени седалищни нерви. И да се помолим дъщеря ми Красимира да се обърне към Бога и да й даде просветлен дух, да прости на близките си, да укрепва волята й и да не пи и да се покая. Амин. Бог да благослови тази, да е до покаяние. И така, някои нужди, да? Това е сестра Стоянка с двете дъщери Мария и Елисия. Не е нисто. Бог да им благослови. Така. Да. Оценяме на молба, ако мълча, да се помолим за сестра Маргарита от Плевен, която на 82 години вече 12 месец как е на легло, пада в стаята и се чупи гръка. А е вярващо от 60-70 години. Духовна майка на много хора в Плевен. Да. Да, много. Макар че е на легло, Бог тества чрез нея. Друг някой? Да. Обади ми се сестра Вера. Има високо кръвно налягане и днеска не може да дойде да предложа нуждата и да се моли цяло за църквата. Друг някой? Някой да благодари на Бога? Да.
сестра Юлия, които се молили за мен. На 3 септември бях тук и благодаря на Бога, когато взех и Господна вечеря. И когато остатък така даваше виното, докато стигна до мен, на Бог се помоли. Господи, много се моля, дай Бога, от твоята Бога, че плана. Нека да премина от темите на главата, просто на краката ми. И всички болести да изчисти и може да ги отдея лекарства, както да си. Всеки месец по 100 лева давам и над повече на това от 2000 година. Сутрин и вечер по една шепа лекарства. Съпруга ми 6 години както е починала от тогава. Още повече се получих нещата. Слава на Бога! От 3 вечерта прокоженото пред мене с лекарствата не съм го отваряла. Така стоих в Плевен, вече не го нося в мен. Сърце кръвно, антидепресанти, ни сутрин, другите вечер, за стави, за какво ли не. Благодаря ти, Господи, здрава съм, за нищо не пия повече лекарства. Благодаря. Амин. Така. Болки в кръка имам. Милият път се молиха тук. За мен е църквата, но благодаря първо на Бога. След това на брат и сестрите. Намаляха, силно намаляха, но да се молиме за пълно изцеление на кръка ми, а също така на очите ми. Скоро не съм представил да се молиме за управниците. Господ да ни дава мъдрост, как да постъпват по правдата за защита на сиромасите от нечестиви човеци. Добре, нека да се молим. Отче свети и праведни, застанали сме пред Теб в името на Твоят възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. Благодарим, Отче Боже, че можем да представим нашите нужди пред Теб и Ти благодарим за тези милости и тази милост, която си показал към нуждите на много от святите си и че ни дарил здраве, сили, се разрешава от проблемите. И сега да си молим, Отче Боже, да благословиш нуждите на Твоите свети и тези бележки, които ние ги прочетахме. Това са молбите на Твоите свети и ние поднасяме пред Теб, Отче Боже, да си молим да разгледаш всички по-отделно и да дадеш според Твоята благост и според Твоята милост да разрешиш нуждите на светите. Молим ти се за тези, които изявяват своите нужди. Много от Твоите люди са болки в щитовидната жлеза. Отче Боже, знам, Ти имаш резервни части за всяко една част, която ни сме износили и която ни сме увредили. И затова ти се молим тези щитовидни жлези да бъдат възстановени според Твоята благодат за прослава на Твоето име. Молим ти се за тези домове, Отче Боже, които желаят да служат, които се съдват за своите деца, за своите брати и сестри, да бъдат доведени до покаяние и ги поставят пред Твоя благодатен престол, Господи Исусе. И ти се молим да се докоснеш до всеки един. Нека Святия Дух въздейства в сърцата им. Те да бъдат наистина оживени като Твоите слушатели на 50 и да извикат към Тебе какво трябва да направят. А това е да повярват в Господ Исус Христос. Отче Боже, молим ти се за тези домове, които са разделени, имат близки на своите сърца, които са далеч от Тебе. И ни се запомни заедно с тях. И ти се молим да спасиш, да ги доведеш до покаяние. Спаси всички домове на Твоите свети, Отче Боже. И знаем, че това е Твоята воля. Ти не ще е смъртта на един, нито един грешник. Но да бъде, да повярва, да се обърне към грехът. И ти си готов
като любим баща, да го приемеш. И затова ти се молим, Отче Боже, за тези домове, тези младежи, тези синове и дъщери, които бяха представени пред Тебе, ти да въздействаш с духът си в сърцата, тук доведеш едно искрено покаяние, до познаване своето грешно състояние и до познаване Спасителят Господ Исус Христос. Та наистина да ги предобиеш за себе си, ни си застъпваме за тях. Това е Твоята воля, Отче Боже, да се молим един друг и ние като вярващи, като църква Твоя, Господи, се застъпваме за тези домове, за тези младежи, синове и дъщери, тези майки и бащи, които бяха за покаяние, за изцерение. Действуй с Бога си. Ни ги поставяме пред Твоя благодатен престол. И ти се молим чрез Твоята благодат и силата на Святия Дух да бъдат съвършено изцерени и доведени до искрено покаяние и да се зарадва душите им за това, че са намерили своят Спасител Господ Исус Христос. Отче благи, молим се за другите нужди, които бяха представени. Тако благи, пред Тебе е всичко открито. Ни съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, а Ти не одобряваш. И Ти се молим да прости всичко, да заречиш беззаконите, да премахнеш престъплените, да ни изпълниш с Духа си. И Ти се молим сега, Отче благи, чрез силата на Святия Дух и Твоята благодат и Твоята любов да мнеш през всеки един от нас, да се докоснеш до всеки един, да почувствам сърцето си нежния полах на Твоята бащина любов, на Твоята милост, на Твоята благост. И затова Ти се моля, Отче благи, Духът се си до всеки един от нас. Изцелявай людите, които страдат от главоболие, люди, които са били увредени в техните души, в очите им, Татко благи. Ти можеш да възстановиш всичко, за Тебе няма нищо невъзможно. Но и Ти се молим, Господи, да възвориш вяра във всеки един от нас, че ние сме изцелени в раните на Господа Исус Христос. И затова Ти се моля, Отче благи, да изцеляваш гърлата, да изцеляваш боли и дробове, да изцеляваш дъгаци, да изцеляваш черни дробове, да изцеляваш уведени генитали, Отче благи. Молим се да изцеляваш люди, които страдат от артрози, люди, които са увредени в техните стави. Татко благи, моля се, посети ни и Твоят Свят Дух със силата да премине от главата до петите ни и всичко това, което е увредено, да бъде изцелено, възстановено за слава на Господ Исус. Благодарим Ти, Отче благи, слава на име. Моля се за страната на Отче благи. Доведение до покаяние. Ние знаем, че Ти си понесла грехът на целия свят. Но Ти си понесла грехът и на нашия народ, Отче Святи. Молим Ти се да действа с Святи Си Дух, да излезе този Дух на покаяние. Ние се застъпваме за нашия народ. Ние искаме Неговото спасение. Затова Ти се молим да действа с Духът Си, да осъзнаем своето грешно състояние като народ и да извикаме към Тебе, а Ти си любим баща. И Ти се молим, Отче благи, действай с Духа си и ни Ти благодарим, че работиш в нашата страна, че можем да разпространяваме Твоето Слово, че можем да благовестваме безпрепятствено. И затова Ти се молим да ни изпълва с ревност за Твоето Слово, да ни изпълва с желание да свидетелстваме за Господ Исус Христос, за да доведеш людите до съзнанието, че те са грешници, но че Господ Исус Христос е понесъл грехът на целия свят и понесъл грехът и на нашия народ. И Ти се молим, Отче благи, чрез Святия Дух да доведеш народа и до покаяние и усамя в Твоите мощни дизни. И Ти се молим, действи според както Ти намериш добре, но доведи народа ни до покаяние, да се възрадва, че Ти придобиваш души за Твоето царство, за да се прослави Господ Исус Христос.
благослови всеки един от нас. Благослови домовете ни, ръководини, благослови мърди се, съседите ни. Благослови всички те, които са искали да ги помним в нашите мети. Често пъти ни ги забравяме, но и ги оставяме пред Твоя благодатен престол Божия благ и Ти се молим. Действи със Своята благодат. Изцели душите им, изцели телата им. Доведи ги до съвършено спасение и покаяние за слава на Твоята. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, Твой възлюбен син, който е научил като Твои синове и дъщери, когато се молим да се обръщаме към Те и да Ти казваме: Отче наш, който си на небесе, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни поведете в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и един Бог от Исус Христос, Син на Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, не сътворен, един възсъщен Слуга, и Той Словото всичко е станало, и който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас. И помните обивата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според писанията, и си възнесе на сестата, и си жил дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Богу се похваляме, и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме много решение за опрощаване на греховете и чака възкресение на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се молим за грехи. Отче святи и праведни, благодарим Исус, че можем всяка наша нужда да поставим. Молите си да бъдем усъщени, че тези грехи представляват техните тела. Те са увредени, ние не знаем причините, но пред Тебе всичко. Но ние знаем от Твоето слово, че няма праведен човек на земя, който да е живял и да не се грешал. Но ние знаем от Твоето слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст не само нашите грехове и престъпления, но нашите болести и нашите немощи. И ти казваш словото си, в неговите рани ние се изцелих. Тези люди са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И за да се молим си, Отче Благи, да възволиш вяра в сърцата им, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И сега ти се молим, Отче Благи, да изпратиш Своето Слово върху тези люди.
ти казваш чрез особено Бебе се. И се праща Слово и то ви изцеля. И ти се молим, ти изпратиш Своето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършени и изцелени. Духови рукови и болести, които причинявате тези страдания, заповядвам ви в името на Господ Исус Христос, напускате телата, напускате душите, напускате духовете, напускате умовете, напускате техните дома. И ги слагаме от кръвта на Господ Исус Христос. И нямате нито дял, нито вън врагове. Отивете там, като Бог определил място за вас. И се връщате нихо. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве. За слава на Господ. Амин. Има някакво идея, някой да кажи. Когато се моли за България, просто не чух гласа, а почувствах, че молите за България не са напразно. Неко път ти споменаваш, че сме произвеждали оръжие, а трябва да ви кажа, че се произвеждат пак оръжие и се дава там, където загиват хора. Пресен пример е моят племенник, работеше като механик, като човек, работник, който настроя и работи с цифропрограмни машини в машиностроение. И казва, че шефа им там вика, взима каква поръчка му попадне. Попадна му поръчка да правят прицели за гаубици от 50-те години. Тие гаубици, кой знае къде седели, са ги излезли там да се избиват арабите. И нашите им помагат, като им правят прицели, защото те са острели ръждясали и правят тия неща. Това е съучастничество и на този човек, бизнесмен, а и на нашия народ. Затова ние се дистанцираме от неговата сделка, за да не носим последствията. И да продължаваме да се молим за покаяние на страната и да и мъдрост на управниците как да управляват, като мислят и за сиромасите. Между другото, в момента се правят огромни делки за Близкия изток. Дадаха стандъртите с оръжие, които вечерно време пристигат карго самолети, качват ги и заминават за Близкия изток. Това са истински действителни снимки. Истински действителни сделки. И казват, че ИДИЛ не ни напада само благодарение на това, че ги снабдяваме с оръжие. Сега, по време на молитвата, когато се молеше за благословение, ми се запява песента «Борба непрестанна е то с на живот». По време на символа на вярата виждам една камбана, която се движи извън. Не е много голяма камбана, се движи извън. И за дрехите една милосердна сестра. Брат Антонио, мисли? Брат Ясене? Не мога да кажа. Добре, що няма и няма какво усеща, да не се изтезнявам. Добре. Сега, когато се молиме за нашата страна, имайте предвид, има един стих в Притчи, като ходиш по жераба, не можеш да не се изгориш. Ако сложиш огън в пазвата си, ще изгориш. Именно това е, което ние вършим. Ние произвеждаме неща, които са за унищожаване на живота. А Господ не иска това нещо. Бог да ни благослови. Нека да изберем.
Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа, придружаване с Духа Цел и всякът се отидем по домовете, да занесем Твоето благословение във всеки един от нашите домове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин. Нека помним и Душата събота. Другата събота е първия Другата събота. Господа трапеза? Да. Имате ли? Следващата събота.